имам само, ще кажа, моите подозрения по отношение така, оценката на Ризатинова, че очевидно има някакъв опит за реванш на Дерюгина. Доволна от изпълнението. Чисто изпълнение. До миналата година кипърка, вече представителка на Азербайджан. Новите, това са новите лица на художествената гимнастика. Така има много сериозно подмладяване като цяло на световния елит след Олимпийските игри. Това е нормално. В началото на олимпийския цикъл да навлизат нови лица. Още повече, че наистина има много съществена и революционна промяна в правилника. Да, аз не споменах другата промяна, може би вчера сте говорили, че отпадна една от групите с тяло, гъвкавост, която беше основната работа на нашата федерация, нали, лобирахме. Да, лобирахме дълго време. Останах само скокове, пируети и равновесия. Което е също за мен едно добро. Много травми се получаваха при момичета.